Добър вечер. Започва централната емисия на Нова Нюс. Аз съм Асен Манасиев. Среща с 12-годишният Сашко от Перник само по нова. Днес детето беше изписано от Пирогов. Сашко беше настанен в болница след 9-дневно издирване и намирането му от спасители в планината. Марията Николаева се срещна с него и баща му Александър Цветанов. След 9 дни в неизвестност и 9 дни в болница, днес Сашко се прибира у дома. Кажи ми как си, Сашко? Да, добре. Добре си? Добре. Какво са ти ни? Радваш ли се, че се прибираш вкъщи? Да? Да, кажи да. Тата. Сашко още е крехък, но физически е добре. Ами вече сме много по-добре, много повече ходи, в добро настроение, усмихва се, рисува. Каква беше първата рисунка, която направи той? Ами пак нещо като огньове, дървета, храсти, може би с някакви даже книжки за вълшебната гора още си чете. Хиляди доброволци, полицаи, водолази, планински спасители търсиха неуморно детето. 8 нощи и 9 дни. На всички тях Александър е безкрайно благодарен, че не са се отказали, а продължиха до край. Аз самия си имах убеждението, че той някъде е жив. Просто трябва да го намерим. Сам ли е бил според вас или е бил приютен някъде? Разследването и прокуратурата, нали, ще го установи. Аз четох през тия дни за други деца, нали, които са с такъв проблем като неговия, че също са издържали. Сашко е герой. Сашко беше намерен в труднодостъпна местност край Радомир. Обезводнен, но в добро състояние. В болницата какво казаха? Те казаха, че той се е хранил тези 9 дни. Ами имаше такава информация. Това пак, нали, така след изследванията и епикризите ще се установи точно какво се е хранил. Вода дали е приемал, но гладен беше, защото първите дни изпитваше голям глад и голяма жажда. Постоянно тате банани, баница, круасани, вода, постоянно тате вода, даже още от реанимацията постоянно искаше вода. Просто беше така дехидратиран. Отначало много искаше вода, после вече искаше и храна. Разследването на случая продължава. То ще установи има ли намеса на други хора в изчезването на детето. Имате ли врагове? Вие сте нотариус. Нямам открити заплахи от някой, който да ме заплашвал, да е искал нещо от мен или просто нямам такава информация. А и никой не ми се е до момента обаждал, нали, по този въпрос. Откуп не е искан. Откуп не е искан, да. Но най-важното от всичко е, че Сашко вече е тук. И е добре. Чао. Чао. Бъди здрав. За новините на Нова, Мариета Николаева. Добре си. Двама души загинаха в Перник, след като бяха затрупани при строителни работи по изграждането на канализацията в града. Други двама техни колеги, които също са били в изкопа, са извадени живи. Стоян Нешев предава от мястото на инцидента с още информация сега. Здравейте! Общо 4 работници са били затрупани с скална маса, докато подменяли канализация на Перник. Става дума за изкоп дълбок 4 метра. Двама, за съжаление, са загинали. Те са били задушени от скалната маса. Други двама обаче са спасени. На място веднага дойде инспекцията по труда, която изрази съмнение дали изобщо изкопът е бил укрепен. Всички действия по разследването се водят от МВР и прокуратурата, но хората в квартала разказаха, че последните часове тук е валяло. Още разказваме в следващия репортаж. Инцидентът става около 14 часа и 30 минути. Скална маса се свлича върху 4 работници, докато се намират в изкоп, дълбок 4 метра. Двама загиват, а двама оцеляват. Единият от тях е Абдул от село Абланица, Гоце Делчевско. Ние бяхме долу да слагаме една тръба, тама да бутнем и всичко падна. Багеристите не викна, бягайте, докато викне, бягайте и не затисна. Абдул е бил повече от 20 минути затрупан. Даже и аз бях под земята, но около 20.30 часа, едно човек като умре и е в гроба, разбираш ли. Кога умре човек и го погребат и същата работа. Но се молих на
на Всевишния Аллах под земята и ми помогна. Познава загиналите. Казва, че условията на труд били добри. Имаме двама колеги загинали. Знавате ли ги? Да, лично ги познавам. И ми е мъка и ми е жал за тях, но Аллах си ги прибра при него и така. Другият оцелял си е тръгнал от болницата. Двамата са в добро състояние. Единият дойде с леки травми в областта на гръбняка, без данни за някакви тежки поражения. Другият е с една леко ударена ръка в областта на гривната става, даже дойде движейки се на собствен ход. Те са работници на строителната фирма Астрой. Оттам не отговориха на обажданията ни. Инспекцията по труда започва проверка. Сега ще направим оглед за укрепването, тъй като съмнението са, че или не е добро укрепването, или изобщо не е извършено. И ще издадем акт за спиране. Работниците са изграждали канализация на Перник в квартал Хумни дол. Бързата реакция на и на пожарна, и на полиция, и на фирмата. Извадиха двама от работниците, за съжаление другите двама са починали. Сега като се прибрах от работа, видях линейки, пожарни и такива работи и разбрах, че са потрупани. По случая тече разследване. За новините на Нова, Стоян Нешев. Официално българка е сред 8-те жертви на свлачището на италианския остров Иския. Това е 58-годишната Николинка Благова. Сред загиналите има две деца, които са били затрупани, както и новородено бебе. Информацията потвърди префектът на Неапол Клаудио Паломба. Властите в Италия обявиха, че нашата сънародничка е била на екскурзия. Още по темата от Антуанета Николова. 8 са намерените тела, между които, за съжаление, се оказа и това на българката Николинка Благова, 58-годишна от Пазарджик. В 4 часа след обяд днес българското посолство беше официално уведомено от италианските власти, че тялото на Николинка е разпознато и смъртта ѝ е официално декларирана. То се намира в болницата в остров Иския. Трагедията в Иския отново извади на преден план една опасна практика в Италия – признаването на незаконни имоти. Италианците го наричат амнистия. Строиш незаконно, декларираш, че си го направил, плащаш малка глоба и строежът се узаконява. За първи път имаше такава вълна на узаконяване през 1985-та. След това Берлускони обяви втора амнистия през 1994-та и обеща, че е за последно. Само 10 години по-късно имаше още една, пак дело на Берлускони. Жителите на острова са наясно, че бедствието е пряк резултат от тези политики. Положението е обезкуражаващо. Подобни неща не би трябвало да са възможни. Трябва да сме по-добре защитени. Но от една страна много незаконни неща бяха направени, а важната работа не беше свършена. Иския е драстичен пример за това как гражданите се възползват от амнистията. При население от 60 000 души, почти 27 000 имота на острова са подали молба за узаконяване. На практика половината сгради са незаконни. Или са построени на нестабилен терен, или са имали разрешение за малка къща, а са направили огромен имот. Аз живея близо до свлачището. Не за първи път става подобно нещо. Тези проблеми трябва да бъдат решени. Не можем да живеем така. Сега властите формират комисия за оценка на общата ситуация и подпомагане на пострадалите. Не е ясно дали ще има резултат от нейната работа. През 2017-та на Иския имаше земетресение. Тогава над 2000 души останаха бездомни. Пак се правеше оценка на имотите и се преглеждаха молбите за амнистия на незаконното строителство. 5 години по-късно не се вижда никакъв прогрес. А в Иския продължава търсенето на 4 други тела, като то се прехвърли и в морето с помощта на водолази. Информация на Антуанета Николова. Благодарим. Промените в изборния кодекс отново в центъра на политическата турбуленция у нас. Прокуратурата поиска от ДАНС да провери медийни публикации за манипулация на вота. Проверката вероятно е във връзка с изказвания на Корнелия Нинова и Георги Свиленски за машинното гласуване и кодовете за машините. В ефира на Нова от Продължаваме промяната обявиха, че кодът е публичен, намира се в ЦИК и може да бъде наблюдаван от политическите участници. БСП отказаха да коментират темата. За да проверят бил ли е манипулиран машинният вот на последните предсрочни избори, държавното обвинение се самосезира. Аз не съм запознат с изказванията на политици, не съм се сезирал към момента от политически изказвания, доколкото ми е известно, има отправени действия предприети от Софийска градска прокуратура, но с подробности не съм запознат. Скандала за кодове и машини от Продължаваме промяната виждат синхрон между действията на няколко партии, а към тях добавиха и прокуратурата.
През 2019 година имахме 500 000 невалидни бюлетини. Защо тогава прокуратурата не се включи да направи проверка? Това, което аз виждам е, че към коалицията ГЕРБ, ДПС и БСП има и четвърти играч, това е Иван Гешев. Що се отнася до решението на прокуратурата, позволете днес да не го коментираме. От ГЕРБ пък очакват резултатите от проверката. Ние сме шокирани от тона. Първо на междубивши партньори, подобни неприлични предложения между тях, ултиматуми, заплахи. Надявам се, че институциите, ние вярваме на българските институции, ще установят дали са възможни подобни манипулации. Според Сиела Норма, с нито един от двата кода на машините не може да се манипулира гласуването. Вероятността да ги притежавате е много малка, или ако притежават някакъв достъп, това е било достъпа до изходния код, което почти нищо не носи като ползи за някой злоупотребяващ. Наред с споровете за вота, пред партиите стои и въпросът ще бъде ли съставен редовен кабинет. За мен решение на политическата криза без участието на, и това оказваме още от ден първи на изборите, без участието на Демократична България във формулата няма да се намери. Политическата криза се лекува, когато тежки политически опоненти влязат заедно в управлението. За всички, които гледаха 12-часовото заседание за изборния кодекс в петък, е ясна коалицията, която искаме да излезе на светло и да направи кабинет. Това са ГЕРБ, БСП и ДПС. Според Продължаваме промяната, основният залог за промените в изборния кодекс и за формирането на коалиция са местните избори. За новините на Нова, Наталия Герджикова. ГЕРБ с пореден удар срещу Продължаваме промяната. Критиките им този път са насочени към Кирил Петков в качеството му на министър на икономиката в първия служебен кабинет на Стефан Янев. Според ГЕРБ, ден преди да бъде назначен на поста, без да има правомощия, Петков поискал назначаване на хора в Българската банка за развитие. Впоследствие са изхарчени 1,5 млн. лева за консултантски и адвокатски услуги. В това твърдение ГЕРБ замесиха и името на Лена Бориславова. Договорът на Банката за развитие с частното адвокатско дружество, чийто представител е Бориславова, стана обект и на проверка на прокуратурата. От Продължаваме промяната отхвърлиха критиките по адрес на Кирил Петков и на свой ред обвиниха ГЕРБ в финансови кражби. Финал на консултациите при президента преди връчването на първия мандат. Днес на Дондуков 2 дойде най-малката парламентарна партия – Български възход. След бавните консултации продължили близо 2 месеца, въпросителните около формиране на управленско мнозинство остават. Ивелина Николова обобщава темата сега. Президентът Румен Радев разкритикува политическите партии за това, че не са използвали времето, което той им е дал, за намиране на диалог помежду си, за формиране на управленско мнозинство за бъдещо управление на страната, а са се захванали с промени в изборния кодекс. Днес беше и последната консултация тук на Дондуков 2, на която дойдоха от най-малката парламентарна група Български възход. А според председателя и Стефан Янев, все още има шансове за формиране на редов кабинет в рамките на 48-я парламент. Според Стефан Янев, бъдещи партньори в това управление на страната трябва да подпишат споразумение с ясни приоритети. Консултациите на Дондуков 2 завършиха с критика към политическите партии. Според държавния глава, даденото от него време за намиране на консенсус не било оправдано. Не виждам резултат в тази посока. Вместо да се ангажира с съставяне на правителство, парламентът реши да се занимава с изборният кодекс. Дали това е основният приоритет на обществото ни, както и 4-часовият спорт за наименованието на закона, аз дълбоко се съмнявам. Стефан Янев се съгласи с критиката. Дебатът за промените в изборния кодекс не е от непосредствена необходимост. От Български възход ще положат усилия за съставяне на редовно правителство. Смятат, че макар и несъвършен, диалогът е на лице. Най-важното решение в това усилие е именно да се състави мнозинство, което да подкрепи кабинет. Все още смятам, че има надежда. Президентът попита най-малката парламентарна група какъв състав на правителство са готови да подкрепят. Дали експертно, с широка подкрепа, базирана на няколко важни цели, около които да се обединят партиите, или
правителство с ясна политическа отговорност. Водещо да бъде именно конструкцията, начина на формиране на коалицията и принципите, около която тя се събира. И хоризонтът, на който ще действа това правителство. Според Стефан Янев, бъдеща коалиция трябва да работи на базата на споразумение с ясни приоритети. Не изключи вариант това да стане още с първия мандат и дори отправи покана към останалите партии. Всички партии, които желаят да имат принос в това коалиционно споразумение, са добре дошли и предполагам, че това ще се случи като разговори и по време на първия мандат, и по време на втория мандат, ако има такъв. На днешната последна консултация не са коментирани дати за връчване на мандати. Скок на цената на природния газ. След двумесечно намаление Булгаргаз предлага на КЕВР цена от 145 лева и 87 стотинки или увеличение с 19% спрямо ноември. Цената тръгва нагоре заради газовото хранилище в Чирен. От КЕВР вече неколкократно обясниха, че за момента не се планира увеличение на цената на парното от 1 януари, след като цената падна значително от лятото насам. Въпреки това, през отоплителния сезон очакванията са да плащаме по-скъп газ. Три дни преди да бъде утвърдена окончателната цена за декември, от Булгаргаз настояват тя да бъде около заявената вече 145 лева и 87 стотинки. През ноември плащахме 123 лева и 1 стотинка. Цената на природния газ за декември се запазва на нивата съобразно внесеното заявление на 10 ноември. Не очакваме значителни изменения. От КЕВР все пак се надява да одобрят цена с няколко лева по-малко. Причината за новия скок е както започнали отоплителен сезон, така и че в една трета от микса влиза газът от Чирен. Другите две трети са газа от Азербайджан и природния газ, който Булгаргаз купува чрез търгове. От всичките сегменти, от които се формира микса на цената на природен газ, цената от Чирен е най-висока. За съжаление, в предишни години беше точно обратното. Когато беше нагнетено основното количество природен газ в Чирен, съвпадаше с най-високите цени на природния газ през месец август и септември. Експертите обясняват, че проблемът е, че няма как да не се използва скъпите количества от Чирен, защото без него необходимото количество газ за месечното потребление не стига. Всички нужни количества се закупуват или от интерконектора Гърция-България от Азербайджан, или на спотов принцип, чрез търгове, които обявява Булгаргаз. И отдават това на по-високите цени на газа, с които се запълва Чирен през лятото. За разлика от нормалния период преди войната, изобщо преди енергийната криза, когато цената на природния газ е значително по-ниска през лятото, сега през последните 12 месеца наблюдаваме обратна тенденция. Летните месеци са с по-високи цени, а зимните са с по-ниски цени в момента. КЕВР ще вземе решение на закрито заседание след обеда на 1 декември. Основните хакерски атаки у нас, които напоследък зачестяват, идват от Русия. Това съобщи заместник главния прокурор Борислав Сарафов по време на конференцията «Киберсигурност» в Циговчарк. Цяла седмица експерти от Кралската прокурорска служба на Великобритания ще обучават българските магистрати как да се борят с престъпленията в виртуалното пространство. Междувременно главният прокурор Иван Гешев инициира възстановяването на специализациите в 28-те прокуратури в страната. По думите му, целта е да се компенсира закриването на специализираната прокуратура. Обикновено такова от Русия, разбира се, както не е тайна за вас. Така имаме така известни подозрения, че в Русия са структурирани специални звена за такива атаки. Дали са на държавно ниво, дали са самоорганизирали група хакери, тепърво ще установим. Имаме своите подозрения. Закриването на специализираната прокуратура е национална трагедия, защото ни върна 12 години назад. Затова, това, което ще направи българската прокуратура, което с ясното съзнание, че няма да е достатъчно, е да възстанови специализацията в 28 окръжни прокуратури. Наново колегите, защото те са млади колеги и не са се занимавали никога с организирана престъпност, тероризъм и корупция по високите етажи, включително и киберпрестъпност в сериозни случаи, ще бъдат обучавани. Сняг по високите планински проходи и проблеми за шофьорите на тежкотоварни автомобили. В социалните мрежи шофьори предупредиха за закъсали тирове в района на Пампорово. Тази вечер сняг започна да натрупва и на прохода на Републиката.
единствено Троян Кърнаре проход да е временно било спряно движението само за товарни автомобили заради навявания, но като цяло към този момент няма никакъв проблем, но логично е при този малък сняг да не очакваме да има някакъв проблем. Иначе договорите са сключени, проблеми няма в тази посока. Масови безредици в Брюксел след футболния матч между Белгия и Марокко. След сензационната победа на мароканците в столицата, фенове запалиха автомобили, разбиха витрини на магазини и хвърляха бомбички. За да въдвори ред, полицията използва водно оръдие. 20 минути преди края на матча се зададе нова футболна сензация. В края на сблъсъка падна втори гол. След матча футболът отстъпи място на празника сред мароканците в Катар. В Белгия обаче футболът отстъпи място на масовите безредици. Огнен капан парализира част от Брюксел. Започна на полувремето. Не знам кой започна, кой запали огъня. Свидетел на ексцесиите в столицата на Белгия е Петър Танев. Първо видях просто обикновени хора, които празнуваха победата на своят футболен тим над Белгия, и после видях огромно количество провокатори, които запалваха коли. И видях много белгийци. Имаше много мароканци. Напрежението ескалира край историческата част на столицата. Вървях ето така. И са затворни очи, защото е много тежко, тъй като навсякъде полицията използва газ. Просто, нали, вървя по улицата и почва да ми крещят 2 на 0, а същия момент мълча. И те казват, айде бе, 2 на 0, защо не крещиш? Много от тях бяха пияни. Според експерти, зад ескалацията стои дълбоко етническо напрежение. Белгия е една страна, която е като тенджера под налягане. Има цели квартали, като Маленбек, например, които са изцяло отделени от обществения живот. Тази позиция на самоутвърждение, аз я усещах. Аз съм българин, не съм белгиец, но и аз я усещах. Страхът скова Брюксел дни преди мача заради очакванията за хаос. Редица заведения отказаха да пуснат двубоя по телевизията, за да не провокират скандали. Имигрантското общество е много сплотено от една страна, но друго е много изоставено от централната власт. Много трудно може да се зашият тези рани. За новините на Нова, Заприян Заприянов. Десетки хиляди полицаи бяха изпратени по улиците в китайските градове, за да спрат протестите. Бяха издигнати нови бариери, извършени с стотици арести. Два поредни дни в няколко града имаше масови демонстрации срещу мерките за борба с коронавируса. Но на митингите се скандираше и за оставката на президента Си Цзиньпин. По националната телевизия не беше показан дори един кадър от протестите. Цензурата засегна и световното първенство по футбол. В социалните мрежи хиляди китайци коментираха, че стадионите в Катар са пълни и никой не се интересува от коронавируса. Сега мачовете в страната вървят с минута по-късно, което позволява на телевизията да отреже близките кадри на публиката и да остави само общите. Полицията в Пловдив откри и арестува шофьорите, които изкачиха с джиповете си стълбите пред паметника на Съединението в града. Скандалният клип взриви социалните мрежи и предизвика вълна от недоволство. Прокуратурата определи действието като вандализъм и съобщи, че извършителите ще бъдат съдени за хулиганство. Благой Бекриев за вандалския акт и последиците от него. Клипът с хулиганската проява е заснет в петък срещу събота, около 1 часа след полунощ. На кадрите се вижда, че високо проходим автомобил се качва до постамента на паметника, а там вече има паркиран друг джип с група младежи. Скандалните кадри са заснети от спряло наблизо такси. Ние ма казвам, че ако дойде полиция, ще ги глави. Да, бе, знам. Това въобще не е наред. Прокуратурата в Пловдив реагира. Изключително дързък, изключително циничен акт. Проява, която прокуратурата не може да остави. Това е паметник, на който се събират всяка година държавните мъже. Това е паметник, който символизира не само обединението на Кралство България и Източна Румелия, но един от символите на страната. Само за денонощие полицията разпознава и установява шофьорите на двата джипа. Те ще останат в ареста за 24 часа. Едното е на 23 години, другото е на 25. Лицето, което е на 23 години, работи във фирмата на баща си, а това, което е на 25, има осъждане, към момента е реабилитирано, но осъждано за управление на моторно превозно средство, след като е било лишено по административен ред да управлява такова.
Задържаните обяснили, че качили джиповете на паметника, за да заснемат кадри за музикално изпълнение. Общината не е издавала подобно разрешение, съобщиха за Нова от местната администрация. 12-метровата статуя е дело на покойния вече скулптор Величко Минеков, който е баща на сегашният министър на културата Велислав Минеков. Два дни след случилото се, по стълбите и по плочките до постамента все още лечат следите от автомобилните гуми на двата джипа. Позор и потъпкване на националното ни обединение. Така гражданите коментират случилото се. Нямам думи. Много съм възмутена. Вандалщина. Потъпква се нашето достоинство като българи. Ако двамата младежи бъдат осъдени за хулиганство, ги грози затвор до една година или пробация. За новините на Нова, Богой Бекриев. Това беше по-важното до този час. Останете със спортните новини и прогнозата за времето. Спокойна вечер!